Работя в Данон от 2007 година и практически тук мина по-голямата част от моя трудов опит. Смея да твърда, че за това време научих ужасно много неща, както в професионален, така и в личен план. Имам възможност да работя с колегите от всичките си отдели, и това са хора, които изключително много уважавам като професионалисти и хора, от които мога да уча ежедневно. Това, което харесвам в компанията е, че тя е динамична и ни дава възможност да работим по различни проекти, дава ни възможност да взимаме сами решения и ни дава възможност да не бъдем просто изпълнители, а хора, които движат промяната и компанията напред. Вярвам в ценностите на Данон и това, което изключително много ми харесва е близостта между хората. Това, което ме кара да идвам на работа с желание всеки ден е липсата на рутина и удоволствието от това да работя с хора, които харесвам, да работя по проекти, които харесвам и да знам, че нещата при нас не свършват само на входа на завода, а ние работиме както за служителите, така и за обществото, в което живеем.